Тук е. Добро утро, хора! Както виждате, времето е ужасно, вали дъжд. Но, за да почне деня прекрасно, трябва да си вземем кафенце и другото нещо много важно, музичката, за което ще ми помогнат слушалките. И да, отивам на училище. Не съм ходил на училище така от много работа. Твърде много, месец нещо. Но, айде, ще видим по-късно. Кафе ли казах? Не работят всички машини. Страшен късмет. Да. Страшен късмет. Детка е. Свърших училище и сега отивам към залата. На зала не съм ходил от 2-3 седмици, не знам всъщност. Нямам търпение. Щастлива покажи. Покажи, мама, колко си щастлива. И какво стана? Нали помните, че бях на зала? Да, прилаг съм. И нашите ми казаха, че не трябва да ходя на зала. Защото не се знаете ли, още ретрита се е махнал от мен. И трябва да се правят изследвания. Да ходя пак на специалисти. Или доктори, съм сигурен. Така че пак си отлагам цялата за една седмица. Аз се надъхах. Пах ти тъпата работа. Не, наистина, по-важно е сега да съм здрав, да съм по-добре наистина да се оправи. Да си направи нещо. Сега лягам, ще се видим утре. Добро утро. Доброто новина е, че не вали. Това е много хубаво. Вижте се, това е много яко. Чакай, уникално. Много ме изкефи. Сега чувам в училище. Надявам се да има кафенце, най-накрая вече. Стискайте палци. Сега решихме да изиграем една игра с Георг, където трябва да... Чай ти не трябва да гледа. Някакви глупости, брат, не знам какво ще правим. Аз ти казвам емоции и ти трябва да ги изиграеш. И ще засечем за колко бързо време ще ги изиграеш. И който ги изиграе по-бързо печели. Това е. Не, който ги изиграе по-добре, брат. Не знам. Защото... Добре. Добре, ай, така го правим. Хубаво е, почваме. Първата. Гладен. Това не е емоция, брат. Гладен си. Давай, как ще го направиш? Селница си реве, маняк. Дай гладен. Да. Загорял. Тук ти ще ме биеш, брат. Кабил си ти рази. Слив. Тъжен. Влюбен. Разочарован. Браво. Така, гладен. Така, загорял.
Тук просто бъди себе си. Ама наистина да си вършат работата като хора. Щастлив, брат. Той пак на отис го докара. Тъмен, тъжен. Расист. Пак на отис смяташ го. Влюбен. И разочарован. Разочарован. Браво, моето момче. Гладен. Загорял. Ти си едно си гладен, ме маляк. Щастлив. Тъжен. Влюбен. Разочарован. А, играеш ли го? И авера ми гърба ми стила ме. Не може да... Това беше кастинг за актьори. Така че коментирайте отдолу кой се прави най-добре. Ще се чуваме. Пър. И сега свърших училище и, както ви казах, няма да мога да уча на зала. Така че трябва да се прибера и да уча, защото имам 1000 контролни, защото нали сега не съм бил на нас по 2 седмици. Ще се събера толкова много контролни изпитвания. Какво се прави? И сега искам да пробвам Елия. Е това и да видя как ще реагира. Виж. Обърни се към стената. Обърни се, виж на вратата. Виж на вратата. Виж, там, дръж го, тук. Тук горе. Тук долу е. Отзаде, зад тебе, виж, отдолу, тук отдолу е. Тук е. Виж. Еми, то не е за тъпи. Ай, с това ставам за някой учител. Правя така. Нещо не сме слушали, ще се пляскаме. Вижте това. Бах ти, якото се вижда. Някакъв мазен ефект. И сега си представете, че съм на някакъв купон. Вау, много се забавяме! Вчера качих и реакция видео, така че сега ще ви пусна малко част от него. Сега. Но. Това е чалга. Аз чалга не слушам.
ти си мразя аз, защото друга прегръщах тях. Да. Линк в description. Влезете, коментирайте, споделете. И сега ще направим... Това ще... Добре, това ще от нас. Харесайте. Давай. Коментирайте Абонирайте се. за мен Ще се видим. след дена. О, браво бе! Дай 5. Дай чук. Туп. Дай туп.